Урок 2. Точки, ръбове, лица и манипулатори. Първоначално натискаме Space, за да видим 4 прозореца. Топ проекция, перспективна проекция, фронт и сайд проекция. Натискаме Space, за да се върнем пак на перспективната проекция. От селектора за наборите се избира полигон. А от шелфа също се избира полигон, като в случая се избира примитива куб. Него влачим с мишката, след което го издърпваме нагоре. За да ни се покажат лицата, натискаме бутон 5, а за да видим ръбовете бутон 4. При натискане на бутон 2 ние виждаме заоблената фигура, която се използва в процеса Smooth. При натискане на бутон 1 заобленият примитив добива първоначалния вид, в който е куба. Натискаме бутон Space, след което разглеждаме в топ проекция как изглежда. При натискане десен бутон на мишката се показва меню отдолу и бутони, като от тях може да се избере какъв вид манипулация ще се извършва върху обекта. Дали ще е с точка, лице или ръб. Манипулаторите са 3. Единият е движение, другия ротация, а третия мащабиране. Те съответстват на бутоните W, E и R. Нека се върнем към перспективния прозорец. С десния бутон на мишката избираме Object Mode, след което натискаме W. По този начин ние движим целия обект, наляво, надясно, чрез стрелките. За да преместим само лице от обекта, трябва да изберем Face, след което може да го издърпваме по същия начин, както и обекта. А ако искаме да движим точки от обекта, избираме Vertex и по същия начин може да ги придвижваме навсякъде в пространството. Натискаме бутона E за ротация. Чрез нея ние може да въртим обекта на различни страни. Надолу, нагоре, наляво, надясно, по съответните оси, които са зададени. За да върнем обекта в първоначалния му вид, натискаме Ctrl и Z, така наречената команда Undo. Сега ще ползваме манипулатора мащабиране, чрез натискане на бутон R. Виждаме, че има 4 купчета, като средното оголемява целия обект. Синьото оголемява само двете страни, съответно червеното ще оголемява другите две страни на куба. Горното пък съответно срещу положните. По този начин работят манипулаторите и те са неизбежна част от нашата работа по-нататъка за създаване на различни модели. Друг интересен момент е позиционирането. Ако сме избрали бутона F, ние позиционираме дадената област, в случая лицето. Но ако сме избрали целия обект, ние позиционираме целия обект в различните проекции. Изготвил инженер Николай Маринов Недялков. Технически университет Габрово, специалност компютърни системи и технологии.